И това е моята братовчетка с второто и куче. Айде да видим как се забавляваш с твоите кучета. Дай лапа! Дай лапа! Ама не се отрича от камерата, нека да те виждат. Ева тук застани. Бяга така се... Филма пак ще е строни. Как кажи нещо, Филма ще е строни. Отново защото често много бяга. Кога... те ти говорят нещо от телевизията. Другия клип с какво ще е? Другия клип, ако Ричи се съгласи с него. Добре, нека да видим. Добре, само с да роди. Айде, няма страшно роди. Айде, седи. Аз ще го говоря. Здравейте, аз съм Рони, F556, Калиси. И не знам, защо избяга, майче, защото е пълен капаняк. И го е срам. А па мен не ме е срам и не знам защо не гледам право към камерата. Сега вече гледам към камерата и съм ужасно злак и не ме дръж за гърлото. И това беше всичко от мен. Абонирайте се и чао! Айде сега. Спираме записи сега да видим клипа.